Аз съм Руфи БГ и днеска ще играем Gravity Train в виртуална реалност. Аз моята малка съм се изчупил за това и така, но пак работи. Така, сега ще видите видеото на лаптопа ми. Само да пусна играта, аз това го забравих. Чак. Окей, пуснах я. Сега да си сложим виртуалните очила. И я потеглям. Какво странно местенце. Какъв е този влак, бе? Стана ми лошо. За първи път виждам такъв влак с някакви предприятия, които са някакви такива машини. Окей. Какво е това местенце? Начинается посадка на рейс номер 869. Москва от Нью-Йорк. Аз го виждам много по-яко. Следващия клип може да е на Гари. Какво грабално спускане надолу. Никога повече няма да играя с тази виртуална реалност, толкова е гадно. Посадка завершена. Това е ужасно. О, Боже. Папа е тази машина тук. Някакви надписи ми се появяват. Така. Система компенсации перегрузок активирована. Антонов, Спайк желает вам приятного путешествия. Разве тази виртуална реалност ще щупа? Така е панама. Сега да видим как ще играя без виртуална реалност. Какво ми изписа на този екран? Ще изтруши този лаптоп! Никога паче няма си купувам този геймерски лаптоп, този лаптоп да може да побере една тъпа игра. Ако нямате повече, няма да играм. Тъвки, няма се харесва, ще правя клип на Гари Аскара. Как да станем нуб. И никога не си теглете игри с виртуална реалност. Също така, много са тежки. Бай-бай!